И здравейте потребители на Steam BG Network. Аз съм Alternative и това е моето първо видео за Steam BG Network. На практика да. Моето първо видео ще бъде бързо, на практика. Това е една от поредиците, които ще взема. Ще взема две поредици, може би и три. Тъй като се разбрахме, че мога да снимам колкото си искам, когато си поискам, на каквото си поискам и това е основната цел. Това е Cube Survival. Кажете, Майнкрафт. Това ще ми е едната поредица. Другата ще е на League of Legends. На League of Legends, точно. И ще измислим каква ще бъде. Така. Това е Cube Survival. Мапа е за едно... мапа е за едно... 5-2. Но аз съм на версия... 1.8.7. Няма значение, се тая. Така мапа съм го играл веднъж и знам какво става, но мисля, че общо не знам колко диаманта в кубовете, мисля, че са около 6-7, нещо такова. Да, то клип няма бъде с паузи, няма бъде някакъв спиратурния. Какво ще го заснима да ви се представя. Та, моите впечатления да намерите, предполагам, основните неща за тима, които са. Ако искате да откриете моя канал, можете да го търсите в YouTube, Alternative BG съм. Това ми е ченела на практика. Там можете да намерите клипове на Minecraft и Лига, главно, защото това са най-игрите, които играя. И да, тук може да снимам някакъв хора да играя, по-моему нещо Outlast, Amnesia, нещо такова. Но целта ми са главно Minecraft и Лига. Това са главните ми цели за този канал и сега ще оберем купчета на практика, тя да вече ги щупим за саплинг и за материал като цял ресурс. Ще направим купче, което ще е ферма за дърво, тъй като искам от всеки от тези видове дървета. Тук добре ще е, че ще имаме много спърсло, тъй като ще може да правим дървета 2x2, на практика 4 блок общо дървета. И да, надявам се, че чувам добре. Да. Няма говоря някакси доста... Няма съм толкова разговори в началото, тъй като в момента нямам толкова какво каза да поредица. Мисля, че е позната. За български коментатор не съм сигурен кой е снимал на нея, мисля, че знам само, че SK Down е снимал на тази поредица, тъй като в неговия канал е известен, че аз съм виждал други коментатори. Ако искате още мапове или оцеляване, просто с някой друг отбора, може би не знам. Тъй като още не съм се запознал точно днес, са в вечерта петък, аз бях пред отбора и реших да започвам една с клиповете, но в момента майнинг пада саплинг от този спрус. Съпвам като този спрус, който е Soulbed. Нищо. Minecraft е една от любимите ми игри, смисъл играл съм я, може би година и нещо. Играя от версия 1 и 3, не много, не играя много давна. Така. Аз такъв мапа съм го играл вече, знам къде какво би трябва да има. Нямаха бе толкова много дървета. Между да, добре ще към саплинг от всичките. Да. Якото е, че на тази версия ще мога правя неща като огради от различни цветове, дърво и на практика нещо такова. Отдолу би трябвало да има, мисля, че имаше спаунер под този куб. И да, надявам се да се наслаждават на моите епизоди и ще видите в тях много билдинг, много неща. Това ми е бил нещо майка да билдам, много се старая да билдам. Не съм толкова добър, не съм някаква гуру, много се старая да билдам просто. Целта ни отдолу тия палец няма разрушаване спаунера веднага, тъй като... What? Тук не спаунер. Аз мислях, че има... Между това тук е трапет чест, доколкото помня. Да. Не съм написал. А не, написал съм, what? Но тук... Липсва спаунер. Странно. Трябва да взема спаунер в принцип. Добре, това е тази печест, както помагаме.
Волчан 2, която мисля, че и тази книга е по-стук, но няма смисъл да слагаме, тъй като няма толкова Iron. Този мап е това приемати като нормален Minecraft, мога да правим всичко, мога да отидем. Е всичко без да отидем да убием дракона, тъй като... О, на епока. Тъй като няма... Нямаме такъв портал. Вот, забравих за сила фишовете, които са много принцип. Дай ще към гирката в тях поне. Хубаво е, че дадат много левел тези сила фишовете. Тук самия мап е направен така, когато умрете ви се пазят айтемите, не съм слал никакви команди. Това не е никак добре. Да, тук ще умра. Не, не, няма. Къш, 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 къш. Къш, къш, лоши, лоши неща, лоши неща. Урки, урки, не, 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 не. О, това е... Да, бе. Това е бежда, бе. Нищо. Те връщаме се. Те пак са тук. Хайде, де, умрете, де. Ще колко съм много, това е... Невъзможно е, човек. Това е възможно, бля. Давайте си му чувате спадането ми на мишката, което е брутално просто. Това са най-гънте създания в играта. Скелетони, глупости, крипъри, не ги признавам. И това са най-отвратени създания в тази игра. Хайде, умрете, умрете, моля си, моля си, моля си, моля ви се, бъдете културни рибки, умрете честно и почтено. Не му бъде, не убивай. Хвана съм въгъла, аз стоя си бия. Добре, найс файт, найс файт. Така продължава. Елате им повече, елате, елате, елате. Не ми бивайте повече. Много се, много те. Така и тук е спърна дума. Сега аз ги хитам поведнъж. Правя някакъв минимален демидж. Вау, аз тук с файтва не правя в лигата, бе. В момента... Трябва си идея. Но левел ми... Четвърти левел. Не, ало в тебе забравя. Извинявай. Малко забравя. Ех, ема, ти имаш още един приятел. Ти спасей, нали? Аре, ще бягаш. Не се измъквай. Умри. Добре. О, след толкова... Още един има. Не, стара му се. След толкова на мъки... Успяхме. О, нямам пръчки. Not good, not good. Те ще направя бутон. Съм един бутон. Маки в шкаф стоиш там. Може да направим ферма за тикви и за много неща. Искам само да разруша това. All getting good. Аз да стане чупи дърво. Няма такова нещо. Между това по-на вляд, тук сопти това една да и така става всичко. Добре. Сега какво ще направя? Направя кирка по който е. Да имаме кирка, една лопата. Нямаме за фърне за тъчно. Между другото, за сега ще го пазя това, но после ще го махна. След тази вратка ще пазим за сега. Но после ще я махнем. Е, не човеч. Добре, брадата, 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 брадата. Аха, сега прави димичара, не виж са, като прави димич. Ела е само пашката. Хайде на купона. На купона 1, 2 и 3. Малко бразата им вече напомина. А, ето ги първите им диаманти. Да. Диаманти, голд, редстоун, тук редстоуна се разсвети. Мисля, че в това купче би трябва да има някой диаманта. Мисля, че два. Някакъв флаг спайк, не знам. Този word print не трябва някакъв флаг спайк. Може би ще вляза следващия път, че съм с яко небе и с Optifine. Но за сега е това. Не знам колко бзел му очаквате на тази поредица, тази седмица. От мен клипове уикендите, включително петък, може би. Петък, съботен ден. Всеки почивен ден го сметете. Аз го бъда по-зло почивен ден. Това. Петък е без вас скоро слушам годината, завършвам на 30. Не че вас не интересува, но аз да ви съобщя. И да, това е. Това е основната информация. Вау! Остана ден, бе.
Има вече два часа, кой трапет? То се трапет, значи... Така. Първоначално винаги правя едно нещо. В смисъл ето тук. Купам един бок надолу. Чупам едно стъкло нагоре. Малко ще пробвам това на лоб. Не е великите билди в умения. Не. А, така. Ще ги поставим така, да мога да се качвам просто. Това как ще стане? Това ще стане с бъкет. Само мисля, че съм го развалил. Да пускам с по-стената нагоре. Че само това ми хареса много. Просто в момента не бързам за никъде да правя някаква работа, така че си правим просто за някакво формуление по-начално. След това, доколкото знам, някакви дънжени и на други места. Това е уникално го нужно, какво правя? Знаете ли какво просто ще си го оставим така както е? В момента си не знам какво правя, нямам си идея какво правя. Това е много грозно да го направих, но я че е какво ще направи така? Да се знае... Е така... Не. Да си го ставам така. Евентуално ще направя някакви ферми и така отгоре трябва да се кача за само чаите. Тъй като не искам да правя ферми в самото купче. Ще ми трябваш ти и ти. Имам бокче да... да. Искам всичко това да го украся с някакво дърво. Ще сменя рамките, тази вълна ще сменим с... не знам, с нещо друго. Тази ферма тук подчертавам, че е временна. Искам просто... защо взех този сапник, а не другия? За момента много се бъркам, странно ми е. Това не съм го исках с пулса. С пулса ми е, не знам, това ми е... Това дърво ми е любимец след около да. Може би това ми е най-любим дърво като цяло. И се съчетава много добре с всички блокове, тъй че... Всяка вече пласнеш. Добре. Приятел сме, значи. Добре, бе. Да, след това трябва да изчакаме после един саплинг. Това е уникално просто. Дървото... Тинцата няма за кого го използваме, maybe. Добре. Ще изчакаме саплинга. На практика трябва да правя само една снимка за тъмнел. Ще поставим по два толча. Извинявам се, че махнах малко, но...
Просто го украсявам да е някаква снимка затъмнила. Точно една брутална снимка затъмнила, това няма. Все пак. Ама да, с малко ще покажем с бизон. Надявам се ви харесва моята компания. Преносен смисъл, тъй като не се виждаме буквално. И да ви харесват клиповете ми. Горе спадна сапингите. Така искам само да спеседим да водя задълше това, да го снимам. И да приключим да измисля с другия епизод, какво ще правим. Между тази спомням всички купчета, първото, което ще направим е... Не, може би не, ало... В кафето злак. Извинете ме. О, това е неземен лак. Е, виждате ли го това? What? Какво правиш компютър? Какво правиш? Така. Така, компютърът ми не ще откачи току-що. Не знам какво се случи. Това искам просто да върша това. Не, това закрива всичката гледка отзад. Това е на гледка, но все пак. Така е тази един чест. Не два честа, между защото не трапят. Една честа правя. Позже сега да имаме нещо за резил, защото ми харесва така както остава там. Така е така. Да, нещо такова. Сега да направим снимка за тъмня просто. И бам. Така, благодаря, че гледах този клип. Аз бях Миро, AK Alternative. Това беше Minecraft Cube Survival за първи. Очаквайте следващия епизод. Надявам се с нетърпение. Дано да ви хареса поредицата, дано да ви харесат моите клипове. Харесайте, коментирайте, давайте идеи за следващите видеа, какво да построя, какво направите купчета, така ще купчета са много. Е, не съм много, де. Няколко съм. И да, до следващия път, приятели. Абонирайте се за StreamBG Network и следете канала.